Добър вечер на 10 май. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте по-важното. 60 000 норвежки туристи са били на почивка у нас през миналата година. Наградиха 160 варненски ученици за доброволческата им дейност. С постановката Албена ще бъде открито 26-тото издание на Международния театрален фестивал Варненско лято. Миналата година у нас на почивка са били 60 000 туристи от Норвегия. Очакванията тази година са за повече. Това съобщи след среща с кмета на Варна Иван Портних, нейно превъзходителство Лисе Николине Клевен Грефстад, посланик на Норвегия в България. Тя посочи още, че в края на месеца ще бъде представен и новият норвежки финансов механизъм, по който България ще може да се възползва от над 42 милиона лева. Новият норвежки финансов механизъм ще бъде представен в София на 23 май. Това съобщи след среща с кмета на Варна Иван Портних, нейно превъзходителство Лисе Николине Клевен Грефстад, посланник на Норвегия в България. Програмите от финансовия механизъм ще бъдат в областта на енергетиката, неправителствените организации, правосъдието и околната среда. Срокът е до 2021 година, а стойността е завишена и сега ще е 210 милиона норвежки крони или 42 млн. 764 хиляди лева. Средствата са предвидени само за България, а страната ни е четвъртият бенефициент по тази програма. Една от целите на тези програми е да се стимулира двустранното сътрудничество. В преходния период установихме добри отношения между различни институции и организации. Надявам се това да допринесе за по-доброто икономическо развитие в бъдеще. В изявление за медиите, кметът Иван Портних подчерта, че са били обсъдени икономическият, образователният и културният потенциал на града. С радост разбрах, че през тази година интересът на туристите от Норвегия към Варна и България като цяло нараства сериозно. Вярвам, че тази тенденция не само ще се запази, а и ще се развива и занапред. То не само в летния сезон за ваканционен туризъм, а Варна ще бъде все по-атрактивна и като дестинация за 4 сезона. Миналата година у нас на почивка са били 60 000 туристи от Норвегия. Очакванията тази година са за повече. Посланникът на Норвегия България приветства амбицията на Варна да бъде целогодишна туристическа дестинация и обеща, че ще разпространи това в собствената си държава, където, по думите й, отношението към България е много добро. Днес се проведе националното външно оценяване по български език и литература за четвърти клас. Изпитът включва диктовка и текст за четене с разбиране, към който има 11 задачи. Това е първата матура за тази година. Четвъртокласниците имат общо 4 матури. 4186 ученици от Варна и областта се явиха на малка матура по български език и литература. Това са четвъртокласници от 211 паралелки на 92 училища. Сред тях са и 41 деца с специални образователни потребности, съобщи за телевизия Черно море началникът на регионалното управление на образованието във Варна Венцислава Генова. 108 не са се явили на националното външно оценяване по български език и литература за четвърти клас. Хубаво е, че випускът четвърти клас днеска започна да се състезава по системата на националното външно оценяване, което означава, че всички бяха поставени при едни и същи условия. Диктовка плюс тест за четене с разбиране, към който имаше 11 задачи. Изпитът се провежда в рамките на един учебен час, като за учениците със специални образователни потребности то е 2 часа. Не трябва да има никакво напрежение сред учениците и техните родители. Резултатите от националното външно оценяване в четвърти клас се използват единствено и само за да се направят изводи и да се начертаят тенденциите за подобряване качеството на образованието в национален мащаб, след като се отчете нивото, до което е достигнат държавния образователен стандарт в различните училища с различните ученици. Максималният брой точки от оценяването ще е 20. За улеснение на родителите е изготвена скала за преобразуване на резултатите по шестобалната система. На 14 май предстои изпитът по математика, на 16 ще се проведе този по човекът и обществото, а на 17 май по човекът и природата.
С резултатите от националното външно оценяване по математика за четвърти клас може да се кандидатства за обучение в прогимназиален етап в профилираните гимназии с профил математика и природни науки, като тежестта им при балообразуването се определя от конкретното училище. На официална церемония днес бяха връчени отличия на ученици и ръководители на 10 варненски училища за активните им усилия в кампанията «Младите хора и бъдещето». Целта на инициативата е превенция на рисковото поведение сред подрастващите, а организатор на събитието е дирекция превенции към община Варна. Над 150 ученици и техните ръководители получиха грамоти за активното си участие и принос в развитието и осъществяването на общинската политика за превенция на рисковото поведение сред младежите. Доброволците преминаха курс на обучение по направленията наркомании, трафик на хора, превенция на HIV-СПИН и безопасен интернет. Организатор на събитието беше дирекция превенции към община Варна. Това е церемония по награждаване на нашите доброволци, които работят съвместно с община Варна, дирекция превенции. Имаме в 10 от варненските училища изградени превентивни клубове. В тези превентивни клубове членуват ученици, които работят след това по превенция на рисковото поведение, по метода връзници обучават връзници. Церемонията беше открита от заместник кмета на община Варна Тодор Иванов, който приветства младите хора за техните усилия. А какъв е ефектът от кампаниите от този тип? Превенция се прави трудно. Резултатите се виждат години след като посееш семената. Ние вече виждаме резултатите. Много добре обучени са нашите млади хора. Доброто е, че дори когато завършат училище и останат в рамките на града в университетите, пък и да не са в града, те пак имат връзка с нас, работят с младите хора, които идват след тях. Директорите на училищата изказаха своята благодарност към учениците, към ръководителите и превантивните клубове и заявиха своята позиция, че ще продължат да са все така активни. Националната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник във Варна подготвя празнична седмица за 50-годишният си юбилей. Събитията започват на 16 май следващата седмица и ще завършат на 24. Всички прояви са с вход свободен. Варненската обсерватория Николай Коперник чества 50-годишен юбилей. Празничната програма започва на 16 май, когато се отбелязва Международния ден на светлината. При ясно време тук пред обсерваторията ще има няколко телескопа, ще разкажем на желаещите какво представлява нашата звезда, какво могат да видят, да погледнат през телескоп. При вход свободен желаещите ще могат да разгледат постоянната изложба в фоайето на планетариума, а по-късно да участват в лекцията «Светлини явления в атмосферата». Продължаваме на следващия ден на 17 май отново с една интересна лекция из света на Слънчевата система. Вечерта ще направим наблюдение с учениците, кръжочници в обсерваторията и от няколко училища, защото сега има видимост на планети, така че да могат да се запознаят и да наблюдават планетите и през телескоп. В нощта на музеите 18 май децата от 5 до 12 години може да научат повече за живота на звездите. На 21 май пък е организирано конструиране на жива слънчева система. Ние имаме модели на Слънце и всички планети и ще спазим мащабите, ще се отдалечат на определено разстояние. Всеки ученик, който сме определили, ще примерно има един ученик, който ще бъде Слънце, един ученик, който ще бъде Меркурий, Венера и така нататък. И ще се спазят точно мащабите, които са в Вселената, за да видят каква е отдалечеността горе-долу, да си представят хората какви са именно разстоянията, колко огромни са разстоянията и как изобщо последната планета не може да се види от Слънцето. Събитията, посветени на половинвековната история на Националната астрономическа обсерватория и планетариум, ще завършват с кръгла маса на тема «Бъдещето на астрономическото образование в България» на ООП Николай Коперник. А празничната седмица ще завърши в Деня на българската просвета и писменост и славянската култура 24 май, когато представители на обсерваторията ще се включат в общоградското шествие.
Една криминална тема. 38 годишен електромонтьор и колегата му на 46 години получиха наказание по 7 месеца лишаване от свобода с 3 годишен изпитателен срок, след като са признали вината си по обвинението на районната прокуратура във Варна, опит да манипулират електромер, който да не отчита реално потребената електрическа енергия. Освен условните им наказания, всеки от тях трябва да заплати и глоба в размер на 1500 лева. Покрай ремонтите на въздушни и кабелни електропроводи, високо напрежение, те решили, че могат да манипулират по поръчка електромери. Двамата са с чисто съдебно минало, а присъдата им не подлежи на обжалване. В професиите, свързани с задълбоченото изучаване на математика и природни науки, ще има най-голям ръст на доходите. Това прогнозира министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Най-голям недостиг у нас има на инженери, а най-голям излишък на служители в администрацията. Няма как да знаем от какви специалисти ще имаме нужда след 20 години, но тогава ще се говори за остър недостиг в определени области. Всеки ученик ще трябва да има езикови и математически умения, както и такива в природните науки. Именно в тези професии, свързани с задълбоченото изучаване на математика и природни науки, ще има най-голям ръст на доходи, заяви министърът на образованието Красимир Вълчев. Най-голям недостиг у нас има на инженери, а най-голям излишък на служители в администрацията. В повече са и финансистите, и операторите в кол-центрове. Държавата е изразходвала 25 милиарда лева за образованието на българи, които след това са избрали да работят извън границите на страната. Така България няма как да възвърне инвестицията в тях, плащайки данъци. Разходите за обучение на един учащ са 38 000 лева, като 26 000 от тях са за първите 12 години, а останалите за висшето образование. Към новините от света, италианските власти провеждат мащабна антитерористична операция в страната по издирването на 14 заподозрени за връзки с мрежа, която подкрепя терористите от Ислямска държава в Сирия, съобщават световни агенции. Издадени са заповеди за задържането на 14 души. Към момента не е ясно колко от тях са арестувани. През последните няколко години Италия разби няколко подобни клетки, които са предоставили финансова и логистична помощ на терористични организации, а също така са вербували и хора. Още от света вижте в хрониката. Най-малко 20 души загинаха след като язовирна стена до кенийската столица Найроби се скъса. Водата е причинила огромни щети. Калните потоци, които продължават да се изливат от язовира, се простират в радиус от 2 км. Продължава издирването на оцелели, търси се подслон на останалите без дом близо 2000 души. Кения, подобно на други страни в Източна Африка, е жертва на проливни дъждове през последните 2 месеца. В изригващия вулкан Килауеа в Хавай избухна силна експлозия, вероятно първата от поредицата по-големи, при които може да бъдат изхвърлени камъни и пепел от кратера, заяви Геофизичният институт на Съединените американски щати. Леко земетресение може би е причинило свличане на камъни в кратера и експлозията от повърхността на езерото от лава, при която са изхвърлени отломки, каза Тина Нил от Хавайската вулканична обсерватория на института. Това е първото от, навярно, повече подобни събития, които предстоят. Най-възрастният австралийски учен професор Дейвид Гудол, който беше на 104 години, сложи край на дните си с евтаназия в Швейцария. Край него са били внуците му и един приятел. Професор Дейвид Гудол от университета в Пърт не страдаше от никакво заболяване в терминална фаза, но по неговите думи качеството на живота му се влошило от една година, защото вече не можел да се движи. В началото на годината професор Гудол направил неуспешен опит за самоубийство. След това поискал разрешение от власт за евтаназия, но не го е получил. Затова се свързал с организация в Базел, която съдейства на хората за асистирано самоубийство. Отново у нас Албена по Йордан Йовков ще открие 26-тото издание на Международния театрален фестивал Варненско лято на 1 юни. В програмата на театралния фестивал са и два спектакъла на Варненския драматичен театър Стоян Бъчваров. Това са Сън и Хенри IV. Още от акцентите, вижте. С постановката Албена на Театър Българска армия ще бъде открито 26-тото издание на фестивала Варненско лято. Това по традиция ще стане на 1 юни на основна сцена в драматичен театър Стоян Бъчваров. Програмата, която е приготвена, е много, много интересна. Не само заради своето разнообразие,
но и заради актьорските и режисьорски постижения, които са в нея. В основната програма на българската селекция попада постановката на варненеца Галин Стоев, танцът Делхи на Народния театър Иван Вазов. Той ще бъде на основна сцена в два поредни дни, 3 и 4 юни. Хитовият моноспектакъл Чам Кория с Захари Бахаров ще видим на 5 и 6 юни. В международната селекция са заложени два големи драматични спектакъла, които ще бъдат прожектирани в фестивалния конгресен център. Това са Хеда Габлер на Лондонския национален театър и Три сестри на Новосибирски театър. Необикновеното в този спектакъл е, че той е, и с това всъщност стана много интересен, той е решението на Тимофей Колябин е да преведе целия Чехов на жестомимичния език на слепите хора, на глухонемите хора. Варненският драматичен театър се включва в театралния фестивал с две постановки – Сън и Хенри IV. Те ще се играят в първия и в последния ден на Варненско лято. И двете представления напълно се вписват в концепцията, която професор Данов и госпожа Цветана Манева казаха, т.е. извън стереотипите. Спектакли от програмата на фестивала ще бъдат представени на основна сцена и сцена филиал на Драматичния театър, в Кукления театър, в Градската художествена галерия и галерия Графит, археологическия музей. Това, което ме изненада тази година, е, че ние обикновено слагаме превод на английски език на спектаклите, които са в шоукейса. Тази година няколко спектакъла, които не са в шоукейса, включая, забележете, и студентските спектакли, казаха, ама ние сме се направили титри на английски, за да който един човек да не види, се пак искаме да имаме. 110 000 лева отпуснала община Варна чрез фонд Култура за провеждане на таз годишното издание на театралния фестивал. Още 110 000 лева са отпуснати от Министерството на културата. Билетите вече са в продажба, а фестивала продължава до 11 юни. Макар и разделени от голямо разстояние, Варна и Дордрехт се събраха в едно в деня на Европа. Това стана възможно с симфоничен концерт, който се проведе в двата града по едно и също време. Събитието е под патронажа на кметовете на двата града Варна и Дордрехт. Уникална проява обедини Варна и Дордрехт в деня на Европа, 9 май. Съвместен концерт във Варненската опера изнесоха филхармоничният оркестър на Държавната опера и от разстояние младежкият филхармоничен оркестър на Дордрехт по обратимение на Варна град в Холандия. Концертът е първи по рода си в историята на града. Събитието е под патронажа на кметовете на двата града, които се обърнаха към публиката с приветствени думи. Чудесно е, че заедно ще можем да споделим вълнението от Одата на радостта, въпреки разстоянието от 2500 км между Варна и Дордрехт. Нека в годината на българското председателство на Съвета на Европейския съюз този концерт да е нашето послание към света за мирни и спокойни дни. Зрителите се насладиха на музикалната емблема на Европейския съюз, деветата симфония на Лудвиг ван Бетовен, четвърта част. Сред акцентите в програмата е и музика от Сергей Рахманинов. Рахманинов звучи руския концерт за пиано и оркестър номер 3 в изпълнението на Варненска филхармония под диригентството на главния диригент Ян ван Маанен, дали случайно или не, холандец, и Варненска филхармония. Руската музика е необятна и изключително, особено Рахманинов. Може би това е едно намигване и допреди повече от 25-30 години празнуването ни на Деня на Победата. Дордрехт и Варна са побратимени от 2001 година. Концертът, посветен на Деня на Европа, е поредното събитие от богатото сътрудничество в сферата на културата между двата града. Уникалното в него е, че той ще се проведе в едно и също време и в двата града. Ще прозвучат класически произведения, които обаче ще покажат, че ние сме единни в нашето културно многообразие. И това е идеята. Не напразно сме избрали символиката на 9 май, Деня на Европа, за да се обединим и заедно да отпразнуваме този ден, макар и разделени от огромно разстояние. Следващата цел на международния отдел в общината по отношение на културния обмен между двата града е Варна да бъде домакин на експозиции на картини от холандски художници. Целият симфоничен концерт може да гледате само по телевизия Черно море на 24 май от 14 часа.
Концерт, който определено не е за изпускане. Какво ще видите в утро в нашия град на 11 май? С млади таланти Франция ще опита да запише нова златна страница в своята футболна история. Ще могат ли обаче петлите да изкачат върха, както преди две десетилетия, и кои са силните и слабите страни на отбора? Как живеят и работят днес пазителите на завета на светите братя Кирил и Методий? И как дигитализацията навлиза в света на книгите? Това ще научим навръх празника на библиотекаря от Радка Калчева, директор на регионална библиотека Пенчо Славейков, Варна. В разгара на матурите, как да се оттърсим от стреса и да покажем максимума от своите знания, ще разберем от психотерапевта Добринка Тотева-Горанова в рубриката «Съвети от психолога». А кои са актуалните заглави от киноафиша за тази седмица и за кои филми може да спечелите билети за двама, ще видите в традиционната ни рубрика за кино. В минутите за култура очаквайте срещата на Кирил Аспарухов с дамите от струнното трио «Магнифика». Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 19 часа започват спортните новини с водещ Красимир Николов. Хубава вечер от мен!